Пристанищата на Бяло море са вратите на българската търговия към чуждите пазари. Те играят важна роля в икономическия живот на българската държава. Едно от тези пристанища е Дедеа Гач. И сега, въпреки военната обстановка, пристанището е оживено. Мирните договори обещаха на България още през 19-та година излаз на Бяло море и пристанището Дедеа Гач, но този град се присъедини към общото отечество едва след освобождението на Беломорието. Хубави, прави и чисти улици, гиздави здания, това е днешния Дедеа Гач. Гръцката власт е опустошила и осъдила на разруха първото българско основно училище в града. Но българската власт възстановява всички поражения. Мъжката гимназия, в която сега свободно се преподава хубавия роден език.